Трябва да ви кажа, че гледката е уникална, изключително радваща и приятна. Колко минути имаме още? Още около минута. Може да сменете ръцете, не е задължително с дясната. Докато сте концентрирани по единственото да ви кажа, че след като поставям рекорд и започне преброяването, в този юнашки тиган ще сготвим юнашки кебаб с 150 кг свинска плешка, 150 кг гъби, лук и всичко това ще бъде безплатно. И да ви кажа по секрет, контролирани се много сериозно от Комисия по безопасност на храните. Между вас има хора, които гледат какво се случва, не пийте боя. ...20 секунди остават. Пригответе се да вадите яйцата. Седем, 6... Бъдете! Страхотен цвят. Червеното е червено, синьото е синьо, жълтото е като златно. Доколкото виждам, вече сме поставили световен рекорд за най-много хора, боядисващи великденски яйца в света за 3 минути. Моля ви, лека по лека, без да се блъскаме, минете през място, където ви наляха боята и получете сертификатите за участие. Благодарение на тези сертификати ние ще преброим колко хора точно са били участници в събитието. Моля комисията, която контролира рекорда, да отиде на място. Да се дава само по един сертификат, за да бъдем коректни. Да не забравяме, че 3 камери снимат внимателно какво се прави.